Добър вечер! Искам да ви поздравя за празника от името на кмета на община Бургас, господин Димитър Николов. Приемете моите най-сърдечни поздравления по повод Деня на независимостта на Украйна, 24 август. Този ден е символ на свободата, националното достоинство и правото на всеки народ сам да определя своето бъдеще. За украинците той носи особена сила и знание, защото днес повече от всякога независимостта е ценност, която се отстоява с кураж, единство и вяра. Бургас винаги е бил град на отворени врати и човешка солидарност. През последните години той се превърна в място, където много украински семейства намериха сигурност, подкрепа и временен дом. Благодаря ви за активната дейност, културна и не само, която извършвате. Вярвам, че културата, музиката, човешките срещи са сред най-силните мостове между народите. Именно чрез тях съхраняваме паметта, идентичността и взаимното уважение. Пожелавам на вас, на украинската общност, на украинския народ мир, сила, единство и увереност в бъдещето. Честит ден на независимостта! Димитър Николов, кмет на община Бургас. Tonight